Добре дошли в долината Сипи. Това е едно от най-красивите места в Източна Африка. Скрито в подножието на връх Елгон, това място ще ви остави без дъх. Тук ще откриете впечатляващите 4 водопада – Чепкои, Чепко, Каптоголо и Шабонет. Всеки от тях е различен, но всички са обединени от една и съща магия – тишина, височина и зеленина. С разходките до водопадите ще потънете в дивата природа, ще срещнете усмихнати местни хора и ще чуете само шума на водата. Ще посетите малки ферми, ще берете кафе с ръце и ще опитате най-ароматното кафе арабика света. Туровете до водопадите в Сипи включват и това автентично кафе преживяване. За ваша информация, Уганда е вторият по големина производител на кафе в Африка, след Етиопия. Ще отидем до Кингс Пойнт, една от най-впечатляващите панорамни гледки в подножието на планината Елгон. От тук се разкрива зашеметяваща 360 градуса панорама към безкрайните долини на Карамуджа и водопадите Сипи. Спокойствие и величие. Сипи не е просто разходка. Това е събуждане. И всичко това с Ugandan Travel Agency.